Здравейте, скъпи приятели, отново с вашите въпроси на нашата електронна поща. Борислав Миладинов изпратил писмо с въпроса защо беше изменена структурата на Силвърстоун през 2010 година. Тогава имаше отново напрежение между организаторите на Гран-при на Великобритания, собствениците на Силвърстоун и Бърни Еклстън, който ръководеше търговските права в онзи момент. Като Бърни от доста години бе недоволен, преди това бе недоволен от условията, които по принцип има на Силвърстоун, като боксове, като инфраструктура вътре в самата писта, и собствениците на трасето, организаторите на състезанието, търсеха възможност да построят напълно нов комплекс с нови боксове, с нов прес-център, с нови зали за VIP-гостите. И тогава построиха новото крило, което съществува и до днес, но за да стига трасето до тази част на свободната територия, която на времето бе използвана като паркинг, трябваше да бъде променена конфигурацията на пистата. Имаше един уклон към това пистите да стават по-бавни, да се забави малко бурното развитие, поредното бурно развитие на автомобилите от формула на увеличаването на скоростта и така да се търси сигурност. И тези няколко компонента съвпаднаха и Силвърстоун бе сериозно променен, защото скоростта, средната скорост на обиколка бе редуцирана в значителна степен. Но въпреки това Силвърстоун запази характера си на една сравнително бърза писта с много отворени, с много скоростни завои. И в крайна сметка старите боксове също си използват и до ден днешен. Там, примерно, се помещават екипите от съпътстващите серии, когато има някакъв тип празненства, като примерно 40 години на Уилямс или тестовете на Форс Индия, да речем, предсезонните, които бяха направени там, за да бъдат заснети автомобилите и пилотите. Всички тези неща, те продължават да си работят, така че промяната на конфигурацията не унищожи напълно старите сектори от трасето, просто бяха добавени нови елементи и особено важно беше за Бърни да бъде добавена нова инфраструктура. Много по-луксозни са всички помещения, в които сега пристигат VIP-гостите. Самия прес-център, примерно, е изключително приятен, прохладен, но за разлика от стария няма прозорци към пистата. Просто от прес-центъра на Силвърстоун човек не вижда трасето, тя да излезе отвън или да отиде в кафето, където все пак има някаква площ остъклена, от която може да види старт-финалната линия. Като цяло насоката тогава на Бърни в тази посока беше да бъде направено така, че прес-центровете да бъдат изолирани, да бъдат напълно затворени, да нямат онази пряка видимост към пистата, както в миналото, защото се смята, че с съвременните средства за комуникация концентрацията на пресата тя да бъде върху времената, камерите, които са повече, и всички други елементи, а не просто да се наблюдава трасето, както едно време Найджел Робък ни разказваше за списанието преди няколко години, как по време на тренировките, например, когато в прес-центровете изобщо не е имало монитори, те са си разделяли пистата на отделни сектори, всеки един от тези сектори наблюдаван от различен колега, и след това са си разказвали какво е станало, за да опишат събитията сега. Просто света е съвсем различен. Това е едно така съвсем частно отклонение от темата, тъй че мисля, че основната причина за промяната на Силвърстоун беше именно свързана с изграждането на тези нови съоръжения, и вече оттам пък тя ще се промени и самата конфигурация. Благодаря на Борислав Миладинов, ще бъдем заедно отново с следващи ваши въпроси.